3 часа. Към 3.15. Преди това да видим обаче как на други българи в чужбина не им пука от природните закони. Гледаме новините на Нова и едно включване от бурята на века в американския щат Флорида. Там почти в окото на бурята се намира нашия кореспондент Ясен Дараков. Окото на бурята, трябва да кажем, че е далеч от бреговете на Флорида, но както може да видите тук на Ocean Drive, главната улица на Майами, тя е абсолютно пуста. Положението е страшно, що ми на Старгалото на Майами няма хора. А ако Дараков е... Там почти в окото на бурята... Не знам тия тримата къде са. На тия американци няма ли кой да им каже да не стоят на течение, че ще настинат, бе? Добре, че има и българи в Америка. Та да им покажат как се прави. Тук в Майами се евакуираха десетки хиляди българи, освен една група българи, които пък са дошли специално в Майами този уикенд. Ние специално сме дошли заради Ирма. Чига, бе! Причината е рожден ден аз, рожден ден тя, рожден ден той. Кой вас събрав? А, супер! Даже няма нужда да духат свещички. Вятър, колко чтеш? Честно казвам, леко се притеснихме в началото, обаче после решихме да останем. Идеално! Едва ли ще имаме случайната? Извинем такова събитие. А, чаш събитие? Някакво ураганче. Не е като да се евакуирали щата. Най-добрата стратегия, която избрахме, е да останем в хотел и да изчакаме удара. Сериозно? Хотел е стабилен, няма да го... да бъде издухан от вятъра. Не, сигурно. Идеално! А за да бъде пълен купона, поканете и тия двамата. Нашите сънародници са се погрижили да имат най-важното след храна, вода и лекарства. 30 литра вода, 50 литра вино и литър и половина уиски. Доктор Радева ни е забранила да пие вода. Да направим незабравимо парти. Незабравимо парк. И литър и половина луис. Зоек, знаеш от коя си мечтая и тука да се извие така България на ураганч. Па да сляза в избата при комплекта ми за екстремно оцеляване. А той включва 60 литра вино, 100 кила сланина, 40 кила бахур, 20 кила ребра, кюфтаци. Що ли се обадиш на премиера, от него да вземеш някой друг кило си джук. Yeah. Чух, че имат излишък. Обарих му сима, той цяло лято беше зет. Постреща гости, изпраща гости.